Части ли? Вики, кога ще снимаме? Не знам. Здравейте, драги зрители! Вие сте с BTV Небивалиците. Аз съм Тигани Сандалич. Здравейте, от мен Превъртел на Кадриев. А днес водещите новини са за изминалото земетресение на 22 май. Проведохме кратка анкета, за да видим как хората са реагирали на това земетресение. Значи 23% от тях са излезли навън. Другите 13% са се скрили под касите на вратите. А останалите 64% те просто са апгрейдвали статуса си във Фейсбук. Фейсбук обсебел. Стана ясно защо цялата страна беше разтресена мощно. Оказа се, че Веселин Маринов влязъл в пернишка дискотека и искал да изпее най-новата си песен. Очевидци твърдят, че щом го съзрели, цялата тълпа наведнъж побягнала, създавайки мощното земетресение 5,6 по Рихтер. Побегани. Така, останете спокойни, защото Бойко Борисов ще ни подсигури. Той е по спешност поръчал небостъргачи от Япония, които ще продава по 2 за левче. По-евтинел. Жена предсказва земетресение чрез болки в тялото. Заболял я петият косъм на десния крак и тя била сигурна, че това ще е България. Усещани? Ромите се оплакали, че след тежкото земетресение буклукът просто потекал. Потечел. За откриване на лятото се проведе Бирфест. Най-много бира изпил напил Лили Путков от село Горна на Надолнище, който гледал феста по телевизията. Шкембани. Това беше всичко от нас за тази сутрешна вечер. Останете с нашата емисия и по-докъсно, ако искате, с вас беше Тигани Сандалич. И Превъртел на Кадриев.